лелея, стои, погледа и мъгла. Светът се върти като счупена игра. Бората се смее, не знае къде, но върви след нея през странни небеса. Алкохол по маси, чертежи по телефони, въгъла блести. Счупена вечер на живо, хващат се за ръце и кръгът се завърта. Едно, две, три и стаята трепва. Иванинка стои на пейките пред даскала и се чуди да влиза ли или да не влиза. Часа по химия опива от вейпа и издиша света. Като лидер на сестра ми слага карбона и влиза в портала. От стената излиза кучето от квартала. На име кучето и Лея седят на дивана. Сбира в ръка и късат нощта на две. Всички говорят едновременно и пак се разбират. Едно, две, три и пак се завърта. Поправите! Купонът се къса, а ние сме там. Да, сме момче, давай още, давай още! Дръж ме за ръка и не пускай сега. Кой е ден, кой е нощ, този апартамент. Всеки носи по една щупена тайна в джоба. Всичко става ясно, кръг, ръце, гласове и светът пак диша. Давай, брат ми, сагата удря, бе. Купонът се къса, а ние сме там. Наверите ми. Наверите ми. Да, ми удя. Да, ми удя ставим.